Цяла нощ е пил. Не мога да дишам. Обаче пак е в час, защото Господ го обича. Ние трябва да гледаме с очите на Бога. Ей, хора! Това, което видиш с очите си, е съвсем друго от това, което Бог вижда. С Неговите очи. Да бъде слава на Бога. Слава! Защото кой от тях е стоял в съвета на Господа, та е видял и чул Неговото Слово. Ако ти не си стоял в съвета на Господа, ако ти не си стоял в съвета, в присъствие на Бога, ти никога не можеш да оцениш правилно ситуацията, в която виждаш. Никога! Ти ще учениш по път и ще грешиш. А ние само това правим. За съжаление, Боже прости. Кой се е слушал в Словото Му и го е чул? Никой. Не е далеч от истина. Имаме специална служба днес. Милияне говори това, което мисли, той се казва истината. Другите, понеже са много духовни. Сега ще разчупиме фарисейския дух в църквата. Алелуя! Гневът на Господа няма да се върне, докато Той не извърши и докато не изпълни намерението на сърцето си. Бог мрази греха, обича човека. Обаче, ако човека е обгърнат с грях отгоре надолу, измита го и човека, защото Бог не го вижда, човека се е скрил в греховете си. Ако може така образно да го предам. Аз не съм изпратил тези пророци, а преси това те се затекоха. Не съм ми говорил, а при все това те пророкуваха. Но ако бяха стояли в съвета ми и бяха накарали народа ми да чуе думите ми, тогава щяха да ги връщат от лошия и път и от злите им дела. Само Той е, който стои в присъствие на Бога. Боже, кажете Боже, Боже, помогни ни. помогни ни. Да не говорим от плътския си ум. Да не говорим от плътския си ум. А да стоиме в Твоето присъствие. А да стоиме в Твоето присъствие. И да вършим Твоята воля. И да вършим Твоята воля. Алелуя. Алелуя. Аз само отблизо ли съм Бог, казва Господ, или отдалеч? Може ли някой да се скрие в тайни места и аз да не го видя, казва Господ? Не изпълвам ли аз небесата и земята, казва Господ? Кой е тук на това място? Кого сме поканили? Господ. Кого сме изгонили? Дявол. Кой ще говори на това място? Духът на истината. Кой ще говори? Духът на лъжата. Алелуя. Може ли някой да се скрие? Не може. Чух какво говорят пророците, които в мое име пророкуват лъжа, като казват: видях сън, видях сън. До кога ще бъде това в сърцето на пророците, които пророкуват лъжа, които пророкуват измама на своето сърце? Разберете, ние трябва да имаме сърцето на Исус. Ако имаме нашето сърце, оттам излизат зли помисли и всякакъв вид чародейства. Дълбоко е това, брати и сестри. Много е дълбоко. Това смяната на сърцето и на духа и новото създание да излезе, да ръководи в живота, това е сериозна работа. Ти да завършиш едно висше образование, учиш 5 години. А тук да получиш ново сърце по свръхестествен начин, колко трябва да учиш? И ако там учиш сериозно за някаква фалшива оценка, знаеш ли колко трябва да учиш за оценката на Бога? Който е перфектен. Не може го. Милост, Господи, аз казвам за себе си. Милост, Господи. Нищо не ме оправдава, че проповядам това слово, ако не го живее.
Ако проповядвам, непрестанно се молете. А не се моля. Какво ме ползва? Ако постоянно проповядвам за всичко благодарете, а не съм благодарен, какво ме ползва? Ако проповядвам радвайте се винаги, но аз съм постоянно натъжен и нажален, какво ме ползва? Ако ти казваш, че си вярващ, но цял ден трепереш страховете си и се оплакваш от проблемите си, какво те ползва, че си вярващ? Какво те ползва, ако ти говориш, че си изцелен с Исусовите рани и си болен? Какво те ползва, че вярваш, че си изцелен след като си болен? Какво те ползва, ако казваш, Господи, прости ми, и утре отиваш да пършиш същия грях? Какво те ползва прошката на Бога? Нищо! Иеремия, един от Божиите пророци, истински Божи пророци, говори Господ през устата му истина. Започва да се проповядва едно будково Евангелие. Будково Евангелие по църквите. За да не би да обидиш някой. Който не иска истината, ще бъде проклет, казва Господ. За веки веков. Всеки е проклет, който проповядва друго Евангелие, казва Господ. В Галатяни първата. А Евангелието е първо покай се и след това върши волята на Бога. Никакво човешко място няма в Евангелието. Исус, нашия пример, казва, аз не говоря нищо, освен това, което Отец ми казва. Ние трябва да направим също. Вземи решение в сърцето си сега. Вземи решение на постоянно пост, молитва, хваление и благодарение в живота ти. Всичко друго ще ти се нареди. Не дай да се блъскаш, да се трудиш толкова много в живота си, да постигнеш нищожни неща, като Бог може чрез Неговата власт да направи изобилие, да те следва където да отидеш. И всички, които са се посветили, са го постигнали. Има един брат, който е бил наркоман и казва, 20 и кусур години никой не ми каза, че Исус ме обича. Стигна до самоубийство, наркотици, прелюбодейство, блудство, порнография, къде ли не е минал. Докато накрая някой му е казал и той е приел и сега един от най-големите проповедници в света с страхотно изцелителни свидетелства. И разбрал, че Исус го обича. Ама го е разбрал. Той не го проповядва, той го живее. Наркоман на тъното на отайка. Защо Бог да няма надежда за всеки един от нас? Защото като сме дошли на църква, са ни научили на религия, а не на дисциплина, не на власт, не на сила, а на религия. Стойте си, чучкайте си, нищо не правете, само си дайте десятъци и дарение. На това са ни научили. И това трябва да се разчупи в мозъците ни и да дойде силата на Бога. Алелуя! Алелуя! Защо? Защото Бог иска да изсиява чрез мен. Бог иска да изсиява чрез тебе. Бог иска да просперираш. А що аз да не искам? Защото крепостите, които дявол е издигнал в нашия ум, ни пречат. Как се свалят крепостите? Чрез освобождение. Освобождение. Вън в името на Исус. Изгонете дявола от живота си, бе. Амин. Не дайте да ме гледате, ще как да го направя. Изгонете го. Почва да го гониш. Какво толкова? Да дойде ти някой вкъщи, не каже Господ, какво трябва да направи. Изгони го. Ако не ти е приятел, изгони го. Как се гони? Марш от тук. Вън. Така се гони. Вън. Вън в името на Исус. Как да го изгоня? Не знаеш как се гони? Нещо, което не ти харесва. Обаче религиозният дух веднага задава тъпия въпрос. Как ще го изгоня? Някакви форми. Вън, бе! Вън!
дембелашки, фарисейски, страхлив, мръсник, дух, порнографски, извратен, вън от църквата. Те така се моли. Алелуя! Слава на Тебе, Господи! Слава! Докога ще бъде това в сърцето на пророците, които пророкуват лъжа, които пророкуват измана на своето сърце, които мислят да накарат народа ми да забрави моето име чрез сънищата си, които си разказват един на друг, като забравиха бащите им името ми заради Ваал. Кое е името? Кажете го силно. Кое е името? Кое е името? Не чух! Исус! Кое е името? Исус! Трябва да те изпълни сила и трябва да го кажеш с... Исус! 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 Алелуя! Защото във вашия ум не е пример, обаче духа е пример. Видяхте ли го как дойде? Не можеше да диша. Гледай сега вика по-силно от вас. Алелуя! Обича ли го Господ? Обича го. Исус е знае. Не мога да разбера, що го обича. Не е нормално да го обича, обаче го обича. Не е нормално според моя ненормален ум. И според твоя. Обаче за Бога е нормално. Защото любовта е безусловно. Амин. Пророк, който има истински сън, нека